Дадохме 10 000 евро, за да може да изпратим новите клашвит продукти горе в космоса и да видим дали това нещо ще промени вкуса им. Хайде да ги изпращаме. Пускаме! Наехме специална компания да изпрати протеиновите барчета в стратосферата на над 35 км височина. Те тръгват от 15 градуса температура и ще минат през минус 60 градуса на височината на самолетите, но продължават нагоре. През цялото време ще ги снимат няколко камери и като сайт-квест ще проверим дали Земята е плоска. Очакваме височина от около 35 до 38 км, когато балона ще се разкъса и барчетата политат надолу. Нямаме абсолютно никаква идея къде барчетата ще се преземят тук из полетата на Англия, но ще ги намерим благодарение на GPS. Носи си втория ъгъл, за да не изпуснем кацането, но това, което искам да ви кажа е, че вие няма нужда да разчитате на GPS, за да опитате новите клашвит бар. Просто идете до най-близкия по-голям магазин или верига и попитайте. Споделете и какво ви е мнението за тях. Изпуснахме кацането, но вятърът беше просто прекалено силен и го отнесе доста километри в страни. Но ето ги барчетата, изглеждат цели. Сега дойде момента да ги пробваме. Аз не виждам някаква разлика, ти? Не, освен че студени са още по-хубави. Космосът ги тества, ние ги опитахме, а сега е ваш ред.